Благодаря. Здравейте, колеги! Първо бих искал да се представя. Казвам се Николай Димитров от отдел вътрешен одит в Райфайзенбанк. Радвам се, че има доста колеги от банковата сфера и се надявам да не остана самичък на моята маса. Малко история преди да закача бележката с моята тема. Вече 14 години целият ми професионален опит е минал в банковата система в България, от които почти 10 години като аудитор и по едно или друго стечение на обстоятелствата в последните повече от 5 години специализиран, така да се каже, в одит на риска. Темата, която ще подигна на вашето внимание е одита на риск менеджмент в банковата система. Тук също малко предистория. Това е едно естествено продължение на темата, която постави моя началник миналата година по време на първото одитно кафене, само че мисля поставена на доста по-глобална перспектива. Обещавам да си говорим, ако има желаящи, да си говорим за много интересни неща, нови, поглед назад, поглед напред във времето да се поразходим и това е ползотворен ден от мен. Аз избирам четвърта маса. Това като първи. Да, първи.